Здравейте, казвам се Таня Бенчева, уча в университета Уорик в Великобритания. Специалността ми е международен мениджмънт и в момента съм стажант в НЕВЕК. Реших да кандидатствам в стажантска програма Empower, защото исках да видя как функционира бизнесът в България. Хареса ми идеята за развитието на лидерите в България. Аз смятам, че нашата държава се нуждае от истински лидери и идеята ми се стори много интересна. Аз прекарах последната година на обмен в Щатите и много държах да се върна вкъщи преди да замина отново за Англия. Избрах НЕВЕК, защото отдавна се интересувам от венчър капитала и рисковите инвестиции. Струва ми се много интересно, тъй като тази индустрия обхваща всички страни на бизнеса и също така изисква много креативност и уникален подход към работата. Също така знаех, че НЕВЕК е много малък фонд, той е първия в България и бях сигурна, че ще получавам по-отговорни задачи и повече внимание. Затова исках да стажувам в тази компания. И до сега очакванията са ми посрещнати, всички са професионалисти, но отделят много голяма част от времето си да се занимават с мен. От обучението в Благоевград научих, че трябва много да работя върху себе си, особено върху търпеливостта си. Научих, че човек трябва да бъде много търпелив, когато се среща с хора с различни мнения, различни ценности, различни цели, с различен опит. И научих, че за да изкараш най-ценното от една връзка, контакт, приятелство, просто човек трябва да е много търпелив и отворен за общуването с другите, за техните идеи. И мисля, че всички хора, които срещнах на обучението в Благоевград, допринесоха много за моето мислене и за моето развитие като личност. От стажа в НЕВЕК научих, че човек трябва да бъде много отворен към задачите, които му се дават, към това да бъде креативен и да подхожда по различен начин с различните задължения, като няма един определен начин, не може всичко да си научил и трябва някакси да имаш желание да се учиш, да се развиваш, когато ти се зададе някаква задача, не да казваш аз не мога или аз не знам как става това, да се поровиш, да прочетеш, да научиш в тази индустрия на венчър капитала и рисковите инвестиции просто няма един правилен отговор за всичко и трябва човек да подхожда креативно към задълженията си.